Новите влакови вагони, които пристигнаха от Германия преди по-малко от месец, са спрени от движение. Бързият влак от Бургас днес беше композиран с стари вагони без климатици, тъй като за новите била нужна профилактика. Още преди тръгване пътниците останаха блокирани на гарата в Бургас близо час и половина. По разписание бързият влак Бургас-София трябваше да тръгне в 15 часа от четвърти коловоз. Потегли с 82 минути закъснение. Става 2 часа закъснение. Това не е редно. Какво това БДЖ, колко народ сме тук, поне над 1000 човека, висим в тази жега 40 градуса, колко време? 2 часа вънка. И освен закъснението, пътниците трябваше да пътуват в стар влак, който не е климатизиран, вместо в новодоставените от Германия. Това допълнително изнерви чакащите на гарата в най-горещите часове, а част от пътниците намериха подръчни материали, за да отворят прозорците в горещите вагони. Имаме билети, преди 4 дена сме си ги закупили. В един момент се оказва, че влака няма да е от тези, които са директен влак, хубавите вагони. А нормален влак с първа и втора класа. Отидах да видя къде са ни местата, пълно е и вътре ад. Не са живей. За да подпра, ето как са подпрени тук, за да подпра и за да мога да дишам. И да ги с четовидата не съм добре и просто лудвам. Лудвам. Два пъти ми стана лошо вече. Два пъти те съпругът ми там ме залива с вода. Дойдохме от Пловдив, влака София-Бургас с 2 часа закъснение. В първия вагон имаше климатик. Останалите 4-5 вагона климатиците не работиха в новите влакове. От БДЖ заявиха, че причина за закъснението на влака е изчакване на локомотив от друг закъсняващ влак. На въпроса защо хората не пътуват с новите вагони, от държавния превозвач отговориха, че заради екстремно високите температури БДЖ извършва по-чести прегледи и профилактика на подвижния си състав. Прегледите ще се извършват в рамките на 2 дни, след което новите вагони ще бъдат отново пуснати в движение.